Драги колеги и приятели, здравейте! Поздравявам ви отдалече от Рим. Някои от вас сигурно ще си кажат, Кирил Топалов не е от нашия институт, защо ни поздравява? Пък аз ще ви кажа, че първата ми работа след завършване на университета беше в БАН, в Института за български език, където съм преписал целият супрасълски сборник дума по дума за бъдещия речник на старобългарския език. Така че по тази линия имам нещо общо, а пък и като млад асистент, често когато професор Динеков ръководеше секцията по стара възрожденска литература, често съм ходил на защита на дисертации, на обсъждания, на заседания в тази секция, така че не се чувствам там чущ човек. След известно прекъсване на моите връзки с възрожденската и старобългарската секция от 10 на 12 години, аз съм благодарен на моите колеги, че активно ме канят и аз участвам в научния живот на секцията, както някога се казваше, сега направление по възрожденска литература. И се радвам, че в този толкова важен научен център отново се е върнала динековската широта на мисленето, динековската толерантност, динековският дух на взаимно уважение между колегите, динековският дух на грижа за младите. Като казвам за младите, си мисля, че изпитвам една светла завист към тези, които са сега млади и най-млади, които ще бъдат и занапред млади и най-млади в този научен център, това научно направление, което наистина в последните десетина години работи като един модерен изследователски център, който простира своята дейност не само в национален, но и в международен периметър, който включва усилията не само на литератори, изследователи, но и на фолклористи, историци, изкуствоведи, социолози и други специалисти. И провежда наистина, осъществява изследвания, които са достойни за една съвременна наука. Като казвам за младите, изпитваме наистина една светла завист към тях, защото тях никой няма да ги принуждава да мислят едно, а понякога да пишат друго. И те никога, предполагам, няма повече да характеризират делото на Кирил и Методи като общославянско, а винаги ще подчертават, че по своето начало то е българско и по своята реализация е българско, защото Кирил и Методи, както знаем, създават своята азбука, българската азбука върху българския си език, превеждат на български текстовете, литургичните текстове, с които ще тръгнат след това за Моравия. И след крушението на това дело в Моравия, тяхното дело е спасено в България. Така че по своето раждане и по своята реализация това дело е българско, а по своята функция по-късно, то наистина е южославянско. Но по своята функция. Защото, както знаем, българската литература и култура дава начало и на сръбската, и на руската, и на много други славянски литератури и култури. Тук се намесва и още един въпрос. Предполагам, че бъдещите млади изследователи ще се откажат от това доста така необичайно, странно, аз би го нарекал и нелепо определение на влиянието на българската литература върху руската литература и култура като южнославянски. Какво е южнославянското им? Сръбски ли са, хърватски ли са, черногорски ли са, а може би пък македонски. Виж, ако са македонски, можем даже да се откажем въобще и да включваме българското в тях, то тогава ще кажем цялата истина за тези влияния. Но не можем да се отказваме от нещо, което е наистина голямо достоинство и достояние на нашата култура, че е дала начало на други култури, на други литератури. Нещо, което самите те го признават. Също така си мисля, че бъдещите изследователи на възрожденската литература няма да позволяват някой да им налага да изследват и да разглеждат като Ботев един текст, който представлява една неуспешна, една така жалка имитация на Ботев текст. Става дума за символ верою на българската комуна. Човек от вашия институт преди 25 години още доказа, че Ботев няма нищо общо с този текст,
че и като идеи, и като лексика, и като строеж на речта, този текст няма нищо общо с ботевия език. Този текст просто повтаря формулировки, език и стил на коминтерновски текстове. Никой няма да принуждава бъдещите или няма да притеснява бъдещите изследователи, когато те се занимават с делото на най-великия български политик Стефан Стамболов, с неговата поезия, когато се занимават с неговата поезия, политическа дейност, журналистика, парламентарна дейност. Защото ако не беше делото на Стефан Стамболов, ако не беше неговата борба, днес може би нямаше да има България като суверенна държава и тук щяхме да говорим сигурно на някакъв друг език. Бъдещите изследователи няма да бъдат принуждавани да правят компромиси със своята съвест. Това е изключително важно. Не, че моите колеги и аз и всички вие, към които съм се обръщал, правите компромиси със съвестта си, но просто ние живяхме в едно време, в което те бяха налагани, за съжаление, по един не много научен начин. Като си мисля за всички тези неща, се радвам на това, че Института за литература има наистина един международен периметър на своята дейност, не само вътрешен, не само български. Доколкото мога и аз се мъча от тук с нещо да помогна на това нашите университети и нашите културни, научни, образователни институции да разширят своя периметър на дейност. През тази година я посветих главно на такива усилия и създадох условия за контакти, за сътрудничество между някои Софийски университети, главно Софийски университет, с някои от най-големите папски университети, Латеранския, Грегорианския, Източния папски институт. На нашата академия с папската академия, те са две папските академии, няколко пъти се срещах и разговарях с канцлера на папската академия, Монсиньор Сорондо Санчес. Той беше тази пролет в България на една конференция и си имали много полезни разговори с председателя на нашата академия, който ако е в салона с вас, нека да се чувства поздравен от мен и за това нещо. Успях да създам възможности за контакти на нашата национална библиотека с папската библиотека, с Римската национална библиотека, на нашия държавен архив, с папския секретен архив, с Римския държавен архив, на музей Ватикан и с нашия национално-исторически музей. И смятам, че за напред ще има възможности за сътрудничество и на нашата академия, и на нашия университет с папските университети, с папската академия. Когато говоря за академията и за литературния институт, винаги си мисля за това, че ние трябва да уважаваме нашата академия, защото в нея наистина работят много сериозни учени с приноси в науката. Но, говорейки за академията и в този контекст и за нашия и ваш литературен институт, аз бих искал да си спомним геополитическите възрения на дядо Либен, за когото неговия велик внук Любен Каравелов казва, че дядо Либен обичаше отечеството си, ама не всичкото, а само Коприщица. Така че обичам те, наша Коприщица, и на много я лета.